Бокстан Өзбекстан ұлттық құрамасының бас бапкері Толқын Қылышев мырза Қазақстан боксы жайлы және де өзінің шәкірті Баходыр Жалолов жайлы бірнеше пікірлер білдірді. Мырзағали ағамыз әлемдегі мықты жаттықтырушының бірі. Ол Қазақстан құрамасының тізгінін алғаш ұстағанда әлемдік бокста Украина атойлап тұр еді. Сол кезде украиналықтарға лайықты бәсекелестік танытып, екпінін басқан дәл осы Қазақстан боксшылары еді. Мен ол уақытта бапкерлік жұмысқа енді кірісіп, шыршық құрамасын жаттықтыруды қолға алған едім. Мырзағали ағадан Марат Жакиевтен білмегенімді сұрап, ақыл кеңес алып тұратынмын. Жас болған соң кейде төрешілердің әділетсіздігіне шыдамай, ширығып шыға келетін едік. Сондай кезде Мырзағали ағамыз, Толқын, айқайлағаннан ештеңе шықпайды. Олар шешімін енді өзгертпейді. Сондықтан шәкірттеріңді бұдан да мықты етіп дайында. Ашуға ерік берсең ұзамай-ақ таусылып тынасың. Алдағы уақытта мұндай әділетсіздіктің талайын көресің дейтін. Қарап отырсам Мырза бапкер дұрыс айтқан екен. Одан кейін де талай дүние бастан өтті. Және мен тәртіпке басымдық беретінім рас. Баходыр Жалоловты скагалкамен талай сабағанмын. Кейде қасымдағы жаттықтырушылар ара түсетін. Сондай қатал тәртіптің нәтижесінде Баходыр чемпион болып жүр. Қазір маған рахмет айтады. Айтпақшы, Баходырды шыңдауға Қазақстанда едәуір үлес қосты. Баходыр, Исраил, Мұролжон, Елнұр бастаған мықты шәкірттерімнің барлығы Қазақстан арқылы әлемге танылды. Сіздерге жастар мен ересектер арасында жылына 10-15 турнир ұйымдастырылады. Астана, Алматы, Павлодар, Қостанай, Атырау, Ақтау, Шымкент, Түркістан секілді қалаларда өтетін турнирлерге шәкірттерімді талай апарғанмын. Кейде бір қаладағы турнирді тәмамдап, елге қайтпай, бірден екінші шаһардағы додаға топ ете түсетінбіз. Боксшыларымызды турнирлерге көбірек қатыстырып, тәжірибе жинақтау басты мақсат болатын. Жалолов, Мадримов, Ахмадалиев секілді боксшылар жастар мен ересектер арасындағы жарыстарға қатар қатыса беретін. Баходыр жас күнінде арық бойшаң болды. 92 килода жұдырықтасатын. Беті қайтып қалмасын деп Алексей Севестановтың жеке бапкеріне шәкіртің байқап ұрсын, екінші раундта рингке шығармаймыз деп өтініш айтқан кезімізде болған. Сөйткен Баходыр қазір абыройымызды асырып жатыр. Айтқым келгені, қазақ пен өзбек боксы әрдайым бірге дамиды. Себебі екі елде ұқсастық өте көп. Біз ежелден достығы берік, сыйластығы жарасқан бауырлас халықпыз. Екі елдің салт-дәстүрі, мәдениеті, тілі, діні ұқсас, тарихы тамырлас. Сырттағы турнирлерге барғанда бір-бірімізді іздеп тұрамыз. Аудармашысыз-ақ тілдесіп тұрғанда басқа да елдің өкілдері қайран қалады. Қазақ пен өзбек боксының ұқсастығы өте көп. Екі құрамадағы боксшылар саны да, жаттығулары да бірдей. Жалпы бізге қазақ боксының мықты болғаны керек. Олар үшін де өзбек боксының мықты болғаны дұрыс. Себебі екі мемлекеттің боксшылары Куба, ақш секілді мықты ұжымдардың өкілдерімен жылына әркез бір-екі рет қана кездеседі. Ал қазақ пен өзбек өрендері әр турнирде қолғап түйістіреді. Сондықтан жақын көрші бауырлас елдер боксты дамыту үшін достық қарым-қатынасты үзбей, жылына кем дегенде Астанада, Алматыда, Ташкентте болсын бір-екі рет бірлескен оқу-жаттығу жиынын өткізіп тұрғанымыз абзал. Бұл екі тарапқа да тиімді. Дәл қазір әлемде қай құраманың мысы басым деп айту өте қиын. Қазір боксты бәрі жақсы меңгерген. Айталық, Бразилия, Жапония елінің кез келген боксшысымен өтетін жекпе-жек оңайға соқпайды. Үндістан мен Моңғолияның жеңіл салмақтағы боксшылары да мықты. Осындай биік бәсеке жағдайында Қазақстанда, Өзбекстанда алдағы Олимпиадаға толық құраммен қатысу керек. Өзбекстан құрамасының қазіргі мақсаты Олимпиада лицензиясын толық иемдену. Содан кейін ғана медальдің жайын ойластыруға болады. Әлбетте барлығының жолына үмітпен қараймыз. Дусматовтың Олимпиадада топ жаратындай қабілеті бар. Жалолов та білгеннен жаңыла қоймас. Абдуллаев та жерге қаратпайды деп сенеміз. 80 килода өнер көрсететін Хабибуллаев та жаһандық жарыста жарқ ете қалса дейміз. Париж Олимпиадасына дейін 2 лицензиялық жарыстан бөлек Болгариядағы Странжа кубогіне қатысып қайттық. Өз yurtimizga qaytib kelamiz degan umiddamiz. Hammalaringizni chin yurakdan tabriklaymiz.
Сондай-ақ бокстан Қазақстан ұлттық құрамасы да Италияда өтетін лицензиялық турнирге тыңғылықты дайындығын жүргізіп жатыр. Айта кетейік, ақпан айының аяғы мен наурыз айының басында Италияда олимпиадалық лицензиялық турнир өтетін болады. Олимпиадалық салмақтарға 51 келіде Сәкен Бибосынов, 57 келіде Махмұд Сабырхан, 63,5 келіде Мұхаммед Сабыр Базарбайұлы, 71 келіде Асланбек Шынбергенов, 80 келіде Нұрбек Оралбай және 92 келіде Айбек Оралбай ел намысын қорғайтын болады. Алдағы жарыстарға боксшыларымызға тек қана сәттілік тілейміз. Осы Италияда өтетін турнирге барлық лицензияны иемденеді деген сенімдеміз. Алға Қазақстан, алға қазақ боксы. Представителите в тази тегова дивизия, успя ли да погледаш няколко мача на турнира Странджа, как играят, какво е нивото? Да, аз точно това казах, че азиатците върват с пълна сила нагоре, но това при тях, както казах одеве, също влияе много, че те имат много спаринг партньори, всеки се бори там да завоюва първото място, да участва на големия турнир. Сериозно ръстово предимство за Ташкенбай. Сега ще видим, защото индийците хич не са за подценяване. Страшно впечатление правят. И те много добре върват нагоре. Аз специално и този индийц го гледах. Много правилно играе. И аз мисля, че ще направят много хубаво среща. Един от най-успешните индийски боксьори през 2019 остана на второ място на световното първенство. Бил азиатски шампион през 2019 година в Банкок. Общо взето печелива медали от много големи състезания, така че знае какво прави на ринга. Така е правилно и срещу него има изправен добър боксер, затова е интересно да видим как ще започне срещата. Ето, както виждаме, индийците сега вкара 2-3 удара, още има серия. Много добра задна ръка има, прекрасно работи с нея Амит Амит. И точно знае кога да пусне удара, кога да се дръпне. На мен още от първия ден ме хареса този боксер. Определено има класа в играта на Амит Амит. Той все още не е спечелил олимпийска квота, така че ще го видим в Италия на квалификацията. Добри боксери се и заслужават такива да спечелят квоти и да радват очите на Олимпиада. Но сега на мен индийца ми прави по-добре впечатление от казахстанец. Много е талантлив Ташкенбай, световен шампион за юноши младши, юноши старши възраст. Тепърва навлиза при мъжете, само на 20 години е. Дясно коше забива Амит. Аз казах, че много добро впечатление прави индийца и поне за мен до момента печели срещата. Има още много време, но много добре играе. Не е лош старт, по-агресивен е, знае кога да натисне, а на моменти... Изглежда е доста по-опитен от него и има усета точно кога да направи атаката. Нещо се случи май с боксовия кец. Кеца се е вързал, няма контузии. Много силен турнир за Амит Амит. Всичките си три мача тук спечели с по 5-0 съдийски гласа. Не остави никакви шансове на конкуренцията. Победи боксер от Украйна, след това надви един монголец и на полуфинала се справи с Самет Гюмуш от Турция. Не, това е много хубаво. Турнир Странджа стана много силен, но виждаме, че вече няма индийц, няма това, силите почти са изравнени и просто не може да кажеш кой ще победи. В прекрасна форма изглежда Амит Амит. Десен прав в главата на Ташкенбай, който просто изостава с една идея от атаките на Амит Амит. За мен индийци е по-опитен боксер и ако продължават така, ще спечели срещата.
Ташкенбай миналата година достигна до финал на шампионата на Казахстан. Там загуби от най-добрия боксер на Казахстан в тези ниски категории, Секемби Босинов, който неведнъж сме го виждали да печели отличия на големи първенства. Но и миналата година беше момента, в който Ташкенбай спечели световната титла при юношите. 10-9 за Амит Амит, единодушно за индиеца. Никакви проблеми. Няма спор в такъв рунд, в който единият боксер доминира категорично. Макар че тук и не само тук, и на други турнири сме виждали какви ли не съдийски решения. Така е, но се пролича, че индийца е доста по-опитен от казахстанския боксер. Използва всички моменти, правилната дистанция, правилно насочени удари и заслужено се печели с 5-0. Ташкенбай за втори път е тук на турнира Странджа и за пръв път достига до финал, което е прогрес. Ето пак започва индийца много спокойно, макар че казахстанеца се опитва да мъчи да наваксва, но мисля, че ще е трудно. Индийца е доста спокоен, опитен боксер. И още от първите дни, както казах, направи много добро впечатление. Израства в малко селце Амит Амит, баща му е бил фермер, а брат му е бил боксер, именно той го запалва по този прекрасен спорт. Член на индийската армия е Амит Амит. Това не знаех, нали, че е в армия, ама те там се раздават всичко им е живота в армия в това и правилно са го подбрали като смел, силен човек. Преди години в България е било така, доста спортисти са били военизирани, за да може да имат сигурност. Така беше и нещата бяха много по-добри. Имаше сигурност за спортистите. Да, дори след края на кариерата биха могли да се реализират, било то като инструктори по бойна подготовка, било то... За всичко, за много работи просто помага това. Малко по-равностойен този втори рунд, но отново Амит Амит е по-агресивният боксер от двамата. Така е, да. Казахстанеца пуска удари, но се вижда, че почти не достигат до целта, докато на индийци попадат в целта. Много е бърз и прецизен, знае точния момент кога да атакува и забележи колко интересно с няколко крачки успява да докара Ташкенбай в близост до въжетата. Когато казахстанци се озове там, веднага Амит Амит атакува и вкарва точни удари. Значи това е много важно, да може да прецениш точната дистанция, тогава да стъпат краката и стъпат ли точно да си на дистанцията, няма как да не попаднат. А и когато Ташкенбай е близост до въжетата, вече мобилността му е ограничена, не може да бяга. И дори да се опита и няма този опит вече да знае какво да направи. Ето още една комбинация. Някакъв проблем стана, гумата май падна от устата на Амит Амит. Случват се и такива работи, макар че много боксери като се изморят ги плюят, но това не беше нарочно. Макар че си има правила, като падна 2-3 пъти гумата и дават официално предупреждение. Много силно завършва Амит Амит. Много тежки удари. И аз мисля, че това рунд също се го печели с 5-0 глас. Категорично вдигна темпото във втората половина на рунда Амит Амит и отново се видя кой е по-добрият боксер. Тепърво му предстои мисия за попадане на Олимпийските игри. 5-0 съдийски гласи във втория рунд. Убедително води с 20-18 и в 5-те съдийски карти. Но сега пак казахстанеца ще тръгне вече да се хвърля в атака, но пак ще попада в рискови ситуации и просто трети рунд ще се доиграе. Дали Амит Амит няма да реши да експериментира, да види дали би могъл да
спечели третия рунд. Евентуално, ако бъде поставен в ситуация по време на квалификацията или на друг турнир, че трябва той да бъде агресора, как мислиш? Или по-скоро ще играе на сигурно? Не, той боксера от Казахстан сега ще търси някой силен удар, нали, нокаут. Аз за Мит питам, дали индиецът ще опита да бъде все така агресивен, както в първите два рунда, или ще действа по-дефанзивно? Аз мисля, че ще продължи. Той е опитен. Значи един опитен боксер винаги ще направи това, ще играе така, както му върви играта. Независимо, че води, его и той го показва, започва пак по същия начин, се продължава играта. Тя му носи успех и няма смисъл да я промени. Какво би трябвало да направи при подобна ситуация казахстанеца? Ти какво би го посветил в ъгъла, когато матчът не върви за него? Просто да търси някой нокаутиращ удар. Друго просто няма и какъв съвет да му се даде. Много добър финт на Мита Мит. Хваща се казахстанецът, вече отнесе доста тежки бомби в този матч и знае какво го чака. Страшен усет има индийцът. Толкова изчислява точната дистанция, че по-нисък е, стъпи му кръка и веднага нанася удар. И играе само с точни удари, които е сигурен, че ще попадне. Почти не хвърля в въздуха удари. Много хубаво скъсява дистанцията, той е по-ниският, но виждате, когато се приближи, нещата стават ясни. Няма отговор. Боксерът от Казахстан. Ето, забележи на индийца, на всеки удар крака винаги му стъпва. Прави се такава сметка, че като стъпи да достигне удара. Супер рутиниран боксер, който е играл на много международни турнири срещу най-добрите боксери в света. За съжаление, тази категория сякаш беше доста празничка в последните години. Даниел Асенов има трудности да свали. Той се пробва на първата квалификация, не успя да вземе квота. Сега е решил да става професионален боксер. Ясен Радев не може да свали от 54 кг. Вече говорихме за Ергюнал Себахтин. Жалко наистина, защото това всъщност е и първата най-ниската мъжка категория в олимпийския турнир. Да, така е. Жалко, че има контузия и трябваше да направя тук една проверка на по-горната категория. Да се види как се чувства. Аз доколкото знам и той пък и по-малки килограми и това ще му се отразява, дано да успее да качи и някой килограм. А с Даниел Асенов какво мислиш? Каква е ситуацията? Защо той не се пробва на следващата квалификация? Сигурно му е трудно да ги сваля вече килограмите. 100%. Това, че му е трудно, но той просто в последно време... Не знам откъде идват тия неща, но почна да не се отнася сериозно към големия бокс. Запитвал ли си се каква е причината да не би, още когато беше юноша, започна да печели големи състезания при мъжете, европейски титли? Не, ще се премълча за това. Имам нещо мое си, но ще се го запазя за мен. Разбирам, деликатен е въпрос, но е наистина жалко, че един от най-големите таланти в българския бокс не успя да реализира на 100% потенциала си. Победа за Мита Мит и той печели титлата в категория до 51 кг. Първи успех за Индия тук на турнира Странджа. Златен медал. 5-0 съдийски гласа. Взе всичките рундове, всичките